О, не! След 5 минути имам тест. Мозъкът ми не работи. Не мога да се фокусирам. Код 1. Полза орел. Уви краката си и ръцете. Погледни как го правя. Леко прекляквам единия крак, оплитам пред другия и ръцете по същия начин. Сега гледай само една точка. Твоят екран. Това тренира мозъкът ти да игнорира всички глупости. Окей, сега код 2. Дишане на победител. Прави 3 бързи силни вдишвания. Зареди мозъка си с кислород. Хайде 10 секунди. Готово. Кодът е въведен. Вече имаш фокус и сила на воин. За всички други хакове, абонирай се за Йога Кодът, моя YouTube канал Йога с Вики. Чао!